Освен големите шампиони в нашите предавания, ви срещаме и с бъдещите звезди на спорта. Така ще направим и сега. В оставащите ни минути ви предлагаме да видим отблизо как се развива художествената гимнастика и при двойките. Колко професионално се работи там и защо не случайно има приемственост на поколенията. Боряна Тончева ни разказва. Еми, Габи, Криси, София, Лаура, Алекс, Ели, Ради. Тези 13-годишни чаровници не са част от танцова трупа. 8-те момичета, които ви представяме със селекцията на Камелия Дунавска за националния ансамбъл Девойки по художествена гимнастика. Заедно са от април и вече знаят колко значима е тяхната роля. Знаеш ли, че всъщност представяте България? Да. Какво означава? Голяма отговорност. Работим по една програма от Министерството, вече втора година. Това е така нареченото олимпийско звено. Момичетата са от Тракия, Пловдив, Бероя, Стара Загора, столичните Левски, Иляна и Левски Триадица. Камелия Дунавска и помощничката Ивалия Нова в продължение на година обикалят центровете и наблюдават работата на гимнастичките в тази възраст. Петък, събота и неделя се провеждаха тренировки. По 30-40 деца, след това ставаха по-малко и по-малко, докато стигнем до този вариант. Ансамбълът се подготвя за европейското първенство в края на май до година в Виена. Подбрани са така, че да отговарят на изискванията за младежките олимпийски игри. Мечта да отида на европейско. Следващата ми мечта ще е да отидем на Олимпиада. А медалите? Къде са в мечтите? Да станем първи най-вече. Те са много мотивирани и много ме радва това, че те искат много. Искат и да работят, искат и да постигнат, искат да се изявяват, искат да ходят по големи състезания. Това лято между тежките лагери на Спорт Палас и Белмекен малките гимнастички имат възможност да гледат изявите на големите, на Олимпийските игри в Лондон. Разбира се, имат вече изградено мнение. Много силно състезание и нямаш право на грешка. Ансамблите много интересни съчетанията и ние да станем като тях. 8-те момичета са записани в 47-мо училище в един клас, но за училище нямат много време. Тренировките им са тежки, а най-трудно е за тези, които не са от София. Те буквално живеят в залата, далеч от дома и семейството. Плачеш ли по телефона? Понякога. Много ги обичам и обещавам, че ще стигнем доста добро ниво. В септември имахме няколко рожденнички. Всичките тези рождени дни минаха така много приятно. Всичките имаха торти тематични. Някои от тях бяха с началната поза в съчетанието им, с различни уреди. На другата торта пък имаше снимка на целия отбор. Така че мисля, че те вече мислят всички заедно, за едно представяне. И това е много важно за един ансамбъл всъщност. Тежко ли? Понякога, да. Трудно е, но се издържа. Трите се подкрепяме, по-точно и есенте. В новия правилник има изискване за използване на танцова серия в съчетанията. В тази връзка, като част от подготовката, екипът е включил постановката на поредица от танци. Нашия хореограф Цветанка Петкова се нае и се нагърби по всякакъв начин да провокира децата. Обичаме да правим и двете неща. Най-любимите са ми тарантелата и руския танц.